Здрасти, хорца! Ето го нашият пръв епизод на Dream League. Какво? Dream League Soccer! Аре. Да, добре, бе, аре. Майка му става на това. Congratulations on becoming the owner of this fantastic... Чай да мочи много силно. Плиз, бе. Еми, хора, знаете как става, тук си излизаш и пак ти забазва играта. Така че тук не ми харесват много капитаните, защото са много тъпи. Така че ще играем за Марес. Ай, ще чакате. Мале хора, тук нямам думи колко са смотани. И ако ние са били смотаните, трябва да са най-смотаните те. Така че ще чакате пак. Хора, сега не ми пука. Може да е най-умрелия капитан. Ма взимаме него, защото 3 опита. Край. Ай. Дано нещо хубаво поне, като Дибала, Марес. Така. Ма не бе, бра, няма четвърти път за любов. Кой ви направи сега? Ето го добрият ни избор. Абсолютно всеки, който и да избере, ще е добър. Май да вземаха Тембен Арфа. Или Мечо. Не знам. Може би да видим за халвата или нещо, защото... Или пък Мичи Бачуай. Вземе Ерик Ламела. Ерик Ламела. Човекът, който ще води нашият отбор напред. Оле, хора. Чайте нещо да видя, хора. Няма. То няма пари, ако ви никой. Извинете, че тук прекъснах. Няма кой. Делфел ще не свърши работа. Може и вратаря. Не знам. Добре, ще започнем тренировката ни. Първо мача да видим после колко ще ни трябва. Ай, Ламела! Але, Ламела! Але! Викайте с мен, Ламела, Ламела, Ламела. Аре, знам ги. Преди съм го играл. Може пък да стегнем на другият ми телефон. Някоя друга игра. Браво е! Газ! Пинти. Е фал? Добре, аре, Ламела. Ламела! Добър удар. Центриране. Удар с глава. Гол! Ето, че 9-та минута раздадете от Крин. Раздадете от Крин. Какъв тъп удар. Погледнете с какъв лош удар. И обаче тази намеса на вратаря беше възможно лошата, която той можеше да направи. Газ! Взимаш, браво. Подай. Внимателно. Паш. Дай я на Ламела. Стреляй. Много лошо удар Ламела. Нищо. Ай. Почваме ги! Ясно ли бе? Така. Това не е бил все пак. Хора, това ако ни беше нашия Гарет, тук това беше гол. Чао, това го тихно, че им пречи малко. Крос? Стигаш, бе. И не то ще може мисля. Споко. Не знам къде ме е близалка.
Газ! Аре, взимаш пас. Пускай се, пускай. Веднага крос. Ай. Ур! Втори ур с глава, този път този бе много по-добър. Но да видим. И Ламела взимаш. Ламела, как така ще ми не пръсте? О, браво. Пускай му. Давай му. Много леко. Ламела. Добре. Голярче. О, браво. Вижте, хора, сега с този отбор почти не мога да играя. Докато с миналия му бях свикнал как се играе. Много хубаво играхме. Но така. Браво, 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 Ламела. Обаче не ме кефи, че не можеш да го излъжиш. Че те ги лъжи двамата. Ти един не можа да излъжиш. Добре, дай му сега, имам ясно. Дай. Какво бе? Добре, играй. Браво. Газ. Дай. Държи го. Браво, бе. Стреляй. Мале, това крос ли беше, уър ли беше, много чурощо стреля. Няма правят мен още. Аз даже не знам какви ще ми смеяте, дай ги видя. Добре. Лагерал, какъв удар! Браво! Не го очаквах, аз винаги така. Кенеди, Браво, е! Пускай. Ломела. Май трябваше веро си взем бе нафа. Май Ламела бе. И Ламела става. Така. Няма. Центриране. Глахарай. Много лесно нещо ме лъжето, ей. Трябва да пресна още някоя игра. Добър удар, добър! Обаче такъв удар не се вкарва. Не, че е добър удар, а просто добра ситуация. Не, че удара под всяка критика. Не бе, газ. Аре бе, те нямат ли спито, е? Мелчори. Давай, смел. Смел, бе! Аре бе, Мелчори, бе! Спокойно. Браво, Мелчори. Браво, поне изкара в тъчи. 1-0. Аре, да го запазим този резултат. Браво, баме вътре в наказателно. Хайден. Ур. Рафа Терандио. Газ. Кенеди. Глухер. Браво си. Сега копни. Пак разджироваш удар, бе. Абе, то да го и... Няма да играеш другия мач. Взимаш. То Глехарвер. Браво, бе. Дай ма, бе. Мале, те не могат да се подадат. Добре, бе, 7 минути един мач. То вече, нали, може по 20. Браво, бе, Глехарвер. Не оцелих вратата. Оле, не, хора, бах ти пропуска, не оцелих вратата. Гледай такъв келещ, не мога да цела вратата. Але и първата ни е победа. Мале, бати с бетличкия гол, обаче те са били 5 гола. Родригес. Една скъла, те не знам. Ой, Силвър.
Кико Силвъркър. Вижте ги, бе. Оливер Лерингата. Може да вземем Роберто Перейра. Да става малко по-тече. Но не. Направим една тренировка на отбора. Не помня къде се влезе тренировка. Тук ще има кеф. Няма някакъв. Имам, бе, гиганти. Микей, браво. Браво, Микей. Почваме следващ матч. Тренировка. Другият матч. Ай, упс. Окей. Окей, ай. Роберто Перейра. Така, ние ще се бъркаме маничко. Но ай. Пасо. Генети. Хайден. Браво, Хайден. Бягай го. Абе, къде е Дамяна Ламела? Нема кой да го спре, бе. Рафатер. Взимаш. Браво, Рафатер. Рафатер. Забави играта. Гавин, браво. Нарушение, много ясно. Ламела от тук. Чакато те вкараш, има да си ревеш. Виж на голината аз си. Какъв фуър само на Ламела. Много смешно, много забавен. Мерси. Газ. О, какъв пас, Галахер. Галахер. Пропуск. Абе, с тези с Роналдо влизаха, бе. Не ми си играем без хак, бе. То не че това е било хак, бе, ама. Генети. Ламел от тук. Но тряскаем вътре в скобата, бе. Виж, че едва фана вратаря. Стрелят къде те е кеф. А на теб ти разрешава, на другите не. Ей, не стана. Аре, бе. Абе, що стреляш, бе? То се провава стреля. Или се провава направи фейкшот. Гасваме, идвам. Газ. Аха. Ламела, какво беше това, бе? Мале, те моите, що не му бях, бе? Дай. О, не бе стигаш. Ламела. Само Ламела може да бяга. Не му се получи. Ламела, ей. Много са ни бавни, че трябва да взем някой. Гладина! Какъв жалък удар. Да, след малко трябва да вземем някой нов. Просто те не могат. Някой нападател или хав трябва да наш. Че то Глахери и Ерик Ламела не стига. Да направим такова някакво тимче и ай. Да почваме да цъкаме, бадия. Окей. Добре, разцъкахме там. Глави, не ми няма, той просто няма на кой да даде, то никой не му тръга. Добре, пак му дай. Но лек. Се пъгаш бута, не. Лагай. Добре. Лукас, браво е. Дай, контра. Айде, 1-0. 1-0. Генети ли си, къв си? Къвто ще да си, 1-0. Браво, Генети, пускай. Генети. Гахелер. Той търси подаване. Авантаж. И